to drive out evil spirits and to heal every disease and sickness. Исус Христос ни е дал авторитета и силата да гоним демоните, да изцеляваме всякакви болести. Jesus didn't say heal. Исус Христос ни каза. Jesus didn't say heal the sick if you think it looks possible. Той ни каза, изцелявайте само тези, които мислят, че ще стане. No, he said heal the sick. Исус Христос казва, изцелявайте болните. Amen. Sometimes I make excuses like, but the person might judge me. Някой път си мислим, ама то сега какво ли си мисли за мене? Or he or she might laugh at me. Вой може да ми се смее сега, ако не стане нищо, като се помоля за него. But I might make a fool out of myself. Но независимо от това, че такова глупаво може да изглеждам, but the person might not get healed. Човека може да не бъде изцелен, нали? No buts, no excuses. Няма но и няма извинение. Faith is being sure of what we hope for and certain of what we do not see. В Евреи се казва, че вярата е твърда увереност в тези неща, които не виждаме. When we step out in faith, God steps in with power. Ние просто